Здравейте, приятели, в моя YouTube канал Етнолина и честита Баба Марта! Един от най-хубавите пролетни празници в годината, в който и малки и големи си връзваме мартинички, се радваме и се надяваме Баба Марта да е благосклонна, да имаме един хубав слънчев и топъл март месец. Всички знаем за историята и символиката на мартиничката. Всички си казваме защо си вързваме мартинички за здраве. Днес аз ще се опитам да ви разкажа някои по-интересни факти за самата мартиничка и се надявам да ви бъде интересно и да изгледате моето видео до края. Всъщност мартеницата, преплетения бял-червен конец, чували сме какво символизира белия, какво символизира червения, но първоначалната им функция е това тя да бъде амулет. Както в предишно видео говорих за червения конец, всъщност мартеницата е вариант на точно такъв червен конец и тя има предпазваща функция, освен чисто тази за здраве и берекет, както си казваме, и за късмет. Затова обикновено се е връзвала на ръката, в миналото най-често на ръката, отново на лявата ръка, отново от възрастната жена в семейството, която става сутринта рано, преплита бял и червен конец, нарича хубави благопожелания за членовете на семейството и съответно после ги връзва, отново наричайки някакви хубави думички и хубави мисли, които всъщност да предизвикат една по-добра съдба на човека, на който се връзва, като естествено се е започвало от дечицата и оттам насетне на останалите членове в семейството. Отново един път свалена или паднала мартеница, тя вече губи своята обредна и предпазна функция, затова се смята, че ако ти падне мартинишката, нали, трябва да ти се върже нова, не да си вържеш старата, която имаш. Естествено, днес има най-различни форми, които можем да видим навсякъде, като изработка на мартеници, с супергерои, с пластмасови елементи, но най-обикновената и първоначална е било именно тази усукан бял и червен конец с цел предпазване, тъй като 1 март е началото на пролета, началото на един абсолютно нов период от годината и период, в който предстоят много важни неща. Дойде ли пролетта, хората започват да се приготвят за земеделската си година и е нужно да са силни, да са здрави, да са предпазени, за да могат всъщност после да отдадат тази енергия, да я вложат в производството на основните неща, тъй като знаем, българина си е бил земеделец и е било от изключително значение и много от нещата, които са се правили и са се случвали, са били именно с цел предизвикването на плодородието и берекета, освен в къщи и в земеделието и животновъдството, за да може да има с какво всъщност да се изхранва. Но всички тези съвременни интерпретации на мартенички, според мен е абсолютно излишно да казвам, че са, аз го казах, интерпретации, т.е. не са чистата традиция. Просто с годините е нормално да навлязат нови иновации, нормално е децата да се радват на различен тип картинки по мартеничките. Ако се слага мартеничка на дрехата, се слага отново е за предпочитане да се сложи отново на лявата страна, защото от лявата страна е сърцето и е свързана повече с сърцето. Много ми се иска да отбележа и приноса на Габрово в историята на мартеницата. Почти всички, предполагам, сте чували за женския и мъжкия образ на мартеницата, така наречените Пижо и Пенда. Но Габрово е градът, който се слави с първообраза, да го наречем, на кукления театър. Затова и Габровския куклен театър се казва Рачо и Дешка и всъщност един майстор ножар, Габрово е град с дългогодишна традиция в ножарството и въобще ковашките занаяти
Предполагам, повечето сте чували, че Рачо Ковача, основателя на Габрово, е бил ковач. Един ножар започва да разиграва две кукли, мъжки и женски образ, и ги кръщава върху един куфар и ги кръщава Рачо и Дешка. И всъщност въпросният Нено Милчев е човека, който измисля, да кажем, този първообраз на играта с кукли, държейки ги в ръце, абсолютно невинно и случайно. Ние като габровци би трябвало да се гордеем с това, да си го казваме често, и е много хубаво да запомним, че в Габрово по тази причина женски и мъжки образ на тези мартинички не се казва Пижо и Пенда, а са ги наричали Рачо и Дешка, като червената фигура е мъжката, защото доста често съм виждала обратния вариант. Червената е мъжката Рачо, а бялата е женската Дешка. Не на последно място, национално искам да кажа, че мартеницата като символ и като нещо наше и българско е вписана в представителния списък на ЮНЕСКО за елементи за нематериално културно наследство, което смятам, че е изключително важно, защото мартеници има и в други балкански държави, и както доста неща, които се срещат на няколко места, си има а, дебат кой е първия, нали, който го е измислил това нещо. С радост можем да се гордеем, че именно българската мартеница е вписана. Предполагам, повечето от вас са чували, че на днешния 1 март е хубаво да си пожелаем и да си изберем един ден от месеца, и каквото е времето, такава ще ни е цялата година. Аз лично ви пожелавам да ви е слънчев деня, който сте си избрали, да имате много настроение. За мен март месец наистина ми носи много положителни емоции, освен че аз съм родена през март. Въобще ми е един такъв много пролетен и много настъпващ със слънце. Да пожелавам на всички вас да изпитвате тези настроения и да ви е приятно, весело и хубаво, и да сте здрави!